И аз самия се развълнувах от това, което ти каза. Ти си преодоляла това нещо и как успя, как срещна отново голямата любов? Ами аз, като говоря за голямата любов, винаги много хубаво ми става, защото голямата любов, когато я изразяваме, трябва наистина да не се пълнят очите. Това значи голяма любов. Когато говорим за нея, трябва ей тук да не застава буца. Тук. Ей тук, не, от тук като тръгне толкова е голямо и да ти застане и тук буца и да не можеш да го изречеш, само с очи да можеш да го предадеш чувството, което изпитваш, когато говориш за любим човек. Да, след доста изпитания, които преминаха през мен отново, след като загубих бащата на дъщеря ми, преминах през наистина доста гадости, доста лишения, доста неща, но в крайна сметка съм страшно много благодарна на Господ, че срещнах моето момче, срещнах моя официален съпруг Ивайло Монев.